Тъй, пичове, здравейте! Днес ще правим този девалт, който е 12 ампер часа на 54 волта. Той е официално е 18, но има функцията да се прехвърля на 54 волта на тези по-големите машинки. Сега ще отворим, да видим какво е положението и ще разберем какво е положението. Разбрахме, че елемент има голям дисбаланс в няколко. Тук няма как да замеря тези, които са по средата. Трябва да махна тази част, която е част от платката. Лентовия кабел, така му наричат, лентов кабел, и от тази страна трябва да го махнем. За да може да разберем какво се случва с батерийката. Виждате, тук става всичко в калай. Гледайте направо да ни казвам на земята какво е. Така, махна ми BMS-а. Махна ми платката. Махна ми лентовия кабел. Просто е ужас. Ужас. За вас беше секунда, на мен е около час. Може и по-малко от час. Не е нещо кой знае какво. Трудното е махането от тук, от калая, да изчисти цялото гнездо, да може после лесно да изчисти цялото. Тук гледайте за какво става дума. Така. Сега тази батерия, не знам вижда ли са, не се вижда, искам само да видя нещо от тези горните елементи. Да. Както си знаех, ето го. Да. Има мъртва зона, но има и доста дисбаланс в елементите, така. Сега какво ще направя? Ще махна всичките ламаринки от двете страни. Ще маркирам тази част, че е от тази страна ламарините, тези ламарини от другата страна. Ще ги разделя двата вида, за да може после да използвам същите ламарини, защото имат си, ето ги тези ламаринки, това дето влиза в лентовия кабел, за да може да ми е лесно после сглобяването на тази батерийка. Махнах ми този капак, който е тук. После ще видим къде трябва да се сложи. Какво се случва сега? Помним кой къде е, защо и как. Поради каква причина е там. И махаме всичките елементи. Малко е трудничко, защото всичко е споено. Тук вътре има едни като щипки се научи. Манинки пластмасови крачета от двата края, т.е. от трите, и е като гнездо. И по този начин държи самия елемент да не мърда. Сега само да погледна с какво ще го махна. Искам да ви покажа за какво става дума. Ето го. Първият елемент е махнат. Така. Виждате за какво става дума. По същия начин се махат тия елементи.
Така, батерията вече е сглобена. Едно индикаторче. Дали ще тръгне? Няма си какво представя даже. Еми, пичове, благодаря за подкрепата. Благодаря, че изгледахте клипа. Надявам се на всеки да съм помогнал с нещо в моята поредица от клипове. И до скоро. Чао, чао.